Днеска играем Towercraft и това е много... И аз си харесвам тази игра, така че моля я инсталирайте и аз ще изчакам 14 секунди първо, за нея не няма никакви глича, знаете. И айде, дай започнем. Само бавно, дай по 4 спида, айде. Айде всички получихме по 4 спиди, отива на колкото бързо, колкото поне това може да ни каже, че не отиваме бързо. Окей, да... Еха. На. О май гаш, ние правиме трикси квадрилона всяка секунда. Наистина. Чакай, ние сме почти до ниво 300. Ние сме почти до ниво 300. Ние сме почти до ниво 300. 6, 7. Айде и още малко. Окей, 8. Да знаете, че това ще ни даде реклама, така че малко ме изчакайте. Айде, получихме този човек. И дай да правим следващото ниво. Да, вие ще казвате, че сме много близо, но наистина се трябва да сме 300. Е много задълго се. Не и не 300. Я чакай. На ниво 300 сме. Само малко и ще сме такова. Какво ще получиме? Какво ще получиме? Да. Yes! Получихме Moonburst Reach. Oh my gosh, yes! Yes, получихме 10 от тези човечета. Я чакай, дайте ви да ви показвам Moonburst. Я чакай, сега и тук ще отидем. Ще купа ето това. Не може. Някой ли е гледахте? Дай койна. Сега дай да си апгрейднем всичките на това. И на първо това да колекционираме. Айде, 3, 2, 1. О май гаш, всички. Ние успяхме да апгрейднем толкова много и също успяхме на ниво 300 на Луната. Също имаме и Земята и тук, да, но ние сме на Луната, иначе ли ние сме също на Мундус. Така казват, и също можем да видим Марс, когато сигурно отидем на ниво 750. Но нищо, това беше сега видеото. Ако харесваше видеото, абонирайте се на канала и лайкнете видеото.